Глазгоу – най-големият град в Шотландия. След вълшебния Единбург, Глазгоу ни изглежда малко скучен. Липсва вълшебството. Това обаче е само на пръв поглед. Една разходка по улиците на града и променяме мнението си. Глазгоу има дух, който се усеща веднага. Има много съвременни сгради между старите, но те не развалят хармонията. Според туристическите справочници, в Глазгоу има поне 25 забележителности, които се заслужава да се видят. Ние успяваме да посетим 3 от тях, но те са достатъчни да ни убедят колко уникален град е Глазгоу. Катедралата на Глазгоу, построена през 13 век на мястото на по-ранен параклис на Свети Мунго, светецът патрон на града. Поради наклона на терена сградата е на 2 нива. В криптата е гробницата на Свети Мунго. Интересен детайл от интериора на катедралата е един бял кръст с герба на Украйна в центъра. На 24 февруари 2025 г. по повод инициативата Invicta Ukraine, отбелязваща 3-та годишнина от началото на войната, е поставен този кръст като символ на духовната подкрепа и солидарност с украинския народ. Университетът на Глазгоу е създаден през 1451 г. като теологическо училище към катедралата. Един от най-старите в Великобритания. Уникални сгради, като излезли от фентази роман. На желязната врата към двора на университета са вплетени имената на известни личности, свързани с историята му. Успях да разчита Максуел, Адам Смит, Хамилтън, Мелвил, Келвин, Уат. Галерията Келвин Гроув. Прекрасна сграда от червеникав камък, открита през 1901 г. за международното изложение в Глазгоу. Построена е с обществени средства, дарения, като идеята е била това да е място за изкуство и култура, достъпно за всички. В голямата зала на партера има великолепен орган, където и до днес се изнасят безплатни концерти. Имах удоволствието да разгледам прекрасната колекция от картини под звуците на органова музика.